Здравейте! Днес бих искала да си поговорим за пациентите, които идват при нас с кървене от нослето. Кървенето може да е по няколко причини: попадане на чуждо тяло в носната кухина или тъй наречените осили. Може да има бактериална или гъбичкова инфекция. Също така може да бъде породено при възрастни пациенти от наличие на тумори в носната кухина. И да не забравяме от високото кръвно налягане. Тъй като причините са много, първо, особено при възрастни пациенти, избираме първата диагностична процедура да бъде компютърна томография, за да можем да огледаме добре носните кости и прилежащите им синуси. И след това прибягваме към метод, наречен риноскопия, който е минимално инвазивно и с помощта на камерка можем да огледаме носните отвори. Ако забележите учестено кихане, секрети от носа или кървене, първото нещо, което можете да направите при най-близкия ветеринарен лекар, е да се пуснат кръвна картина и биохимични показатели, да се провери кръвното налягане, да се провери за наличие на кърлежови инфекции и ако там няма отклонение, тогава препоръчваме компютърна томография и последваща риноскопия. Аз съм доктор Лилия Михайлова, част съм от екипа на Обединена ветеринарна клиника. Ако забележите подобни симптоми на вашия домашен любимец или пък имате въпроси, свързани с темата, моля, свържете се с нас.